Здрасти, Шемет. Здрасти, Како. Няма да ми викаш Како. Няма да ми викаш Шемет. Върна се, а? Не. Минавам за малко. Бобе, две от моето. Мерси, не пия. Станала си американка, сигурно ще ми кажеш, че и не пушиш. Пуша. Ти таралясници с тебе ли са? Тези ме преследват. Що? Двеста изчезвай. Да си чувала нещо за Жоро? Изчезна някъде, момче. Отдавна не е минала. Що не питаш твоя, дето бяха... А той къде е? Как къде е? Нали знаеш къде е? Мерси. Много да се събра. 10 години не си била вкъщи. 12. Да те закараме ли в хотела? Не. Закари ме при нашите. Кога си говорила за последен път с тях? Не знам, първо писах, после престанах. Кога? Преди 3, 4, не, 4 или 5 години. Мерси. Много сте красива. Искам да ми направиш една услуга. Каква? Не мога да се свържа с Жоро. И за какво ти, Жоро? Трябва да го видя. Аз, доколкото си спомням, ти се раздели с него при особени обстоятелства. Жоро беше моята голяма любов и мой сутеньор. А също така и много близък приятел на твоя приятел. Да. Бяха си ученици с малкия ми брат Пепи. Заедно бягаха зад граница, Пепи го убиха. Жоро влезе в затвора. Нали трябваше някой да се грижи след това за него? Не съм казала нещо, което може да засегне Макс, нали? Така да е, всеки човек има нужда от близък човек. И къде е точно сега този близък човек? Питам се, защо толкова много се интересуваш от Жоро? Казах, че искам да видя Жоро. Нямам ли право да видя онази гадина, която ми съсипа живота? Струва ми се, че употребяваш малко по-силни изрази. Чакай. Добре, ще заведа. Още утре ще заведа. При Жоро, само че си предупреждавам те. Няма да се почувстваш много щастлива, като го видиш. Това не е твоя работа. Аз искам да го видя. Добре, успокой се. Сега с Макс ще закараме у вас. Става ли? Значи така се разбираме. Утре се обажиш, след 5 минути идваме да те вземе. Макс кара като Шумахер. Значи утре в 9. 9. Не. Това не е време за мъже. Добре, тогава ще взема такси, ще ида до хотела, ще си оправя багажа и ще ви звънна 9:30, 10. Ама 10 най-късно, защото в 3:30 трябва да съм жива умряла на летището. Добре. И да се държиш добре сега.
Нико вълнение, нека те да плачат, ти само ще ги успокояваш, нали така? Ай, да поздрави специално от мене твоята братовчетка, където живее над тебе. Как се казваше? Мила. Мила. Нацелуй Мила и нацелуй майка си и татко си. Войчо беше болен. Той все по доктори ходеше, все по болници, по изследвания, а пък Леля си отиде първа. Внезапно. Ей така. Инфаркт. Войчо изкара 3 месеца, погребахме го до нея и затворих апартамента. Не се прави никога с ракия, само с вино. Казват, че ракията изгаряла душите на умрелите. Твои са. Тези си бяха за тебе, а тези за мама. Сега всички са твои. Кой е? Ти кой си? Ти? Какво правиш тук? Аз съм си вкъщи, ти кой си? Я махни тази светлина. Махни ти камъни. Малкото Сузанче. Ти какво правиш тук, моето момиче? Добър вечер, Чичо Петю. Здрасти. Ти какво правиш тук? Чух шум, замери се на изгоряло. Как ти замириса на 11-ти етаж, бе, Чичо Петю? Не бях на 11-ти етаж. Обикаляш. Другаря Петров проверява дали всичко е наред. Точно като едно време. Проверявам. Не си се променил? И ти не си се променила. Не, Чичо Петю, аз се промених. Мислех си, че и тук нещата са се променили, ама те май не са. Ти как да се променят? И защо да се променят? Хубавото си е хубаво, бе. Ред трябва да има. Всичко полека-лека си дойде на мястото си. Значи, имаш ли някоя цигара? Не пуша. Вие в Америка не пушите. Пазите си здравето. И пазиме си го, има защо да си го пазиме. Добре си живеем ние в Америка, не е както вие разправяхте. И черните никой не ги бие. Бе, добре си живеем. И за тебе е вредно да пушиш. Ти затова ли обикараш по етажите, да запалиш с кришом някоя цигарка? Да не те хване лелевера? Няма е леля ти вера. И тя, като майка ти, татко ти,
да си. А ти си все тука. И все същия. Все същия съм. И продължаваш да пазиш. Пазя. Винаги това ми е било работата. Ние с баща ти цял живот сме пазили. Хубаво я опазихте. Съсипахте живота на хората. А моя го съсипа ти. Че защо аз? Да не би аз на сила да съм те накарал да се хваща с тия хаймани, а? Да не би аз да съм те направил курва? Не, ти не ме направи курва, ти ме направи сътрудник. Исках да ти помогна. Исках като ги вършиш тия мърсоти, да има поне някакво оправдание, що ги вършиш. Хубаво оправдание. Да пишат доноси за те, които вкарвам в леглата си. Не говори така. Не трябва да говориш така. Недей. Заради баща си, недей. И баща ми, и ти, и още кой знае колко като вас. Така не много бяхме. Още повече бяха тия, дето се натискаха да ни помагат. Ама всичко си беше на мястото. И държавата беше такава, каквато трябва. Затова всичко рухната се не видя. Не трябва да говориш така. Ти не трябва да говориш така. Аз мога да говоря каквото искам. Тогава нямах права, тогава не можех да говоря. Сега мога да говоря каквото искам, мога да правя каквото искам. Сега ти ще мълчиш. Затваряй си устата. Затваряй си устата, да не ти я затворя аз. Так. Как ще ми я затвориш? Като едно време ли? И така може. Още те бива. Мене ме бива и още как. Ама да видим с тебе какво ще правим. Дали още ставаш за нещо? Става. Ей, другарю Петров, бях забравила какви гадови има по земята. Добре, че се появи ти. Да си спомня. Други работи си спомниш ти. Сега да видим дали не си забравила занаята, защото ако не си свършиш добре работата, ще си имаш отново неприятности. Я се погледни в огледалото, бе, Пенсио. Едно време всички трепериха от тебе. Виж се сега на какво приличаш. Така ли? Така ли, моето момиче?